В този урок ще говорим за фонов дитеринг. Понякога искаме да сложим градиент в нашата графика или страница, който да е отново финно променящи се цветове. Сега ще си създам такъв градиент. Забележете тези линии, които се получават навсякъде по градиента. Това се получава, понеже цветовете на Photoshop не му стигат. Първото нещо, което си мислите, е, че с Blur ще се оправи. Сега ще дойда в Gaussian Blur. Забележете. Абсолютно нищо не се оправи. Един начин това да се оправи е да използваме опцията Dither. Това, което тази опция направи, е докато използва същите цветове, просто да вкара точки от единия цвят в другия, и по този начин да излъже окото, че там има прелив. Разбира се, вижда се малко нойз. Но това не е страшно. Проблемът на този дитър е, че той е поставен точно на определени места. Сега ще намаля цветовете, за да видите. Тук. И когато, например, с Ctrl-U започна да променям Hue, аз ще изместя местата, където се преливат цветовете, докато дитър точките ще си останат на едно и също място. Например, тук. Това може да го оправим, като си пуснем дитър ефект ръчно, което става през Filter, Filter Gallery. От тук, от Tab Brush Strokes, изберете Spatter, с смутнес на минимум и спрей радиус, колкото ви трябва, за да се скрият линиите. Забележете. Тук няма. Това е на максимум. Аз ще избера този. Както виждате, цветовете преливат сега плавно и с точки, разбира се. Когато експортвате, е важно да не намаляте прекалено много компресията. Пример, забележете тук, на Low. Понеже пак ще се получат тези линии. Ако го използвате за фон, право си го сложете на максимум или на Very High, зависимо от това колко качествено искате да бъде. Аз би го сложил на 90. Това много често се получава и при нормални снимки, в които сме си играли с Blur, Curves и други настройки на снимката. Забележете тук тези линии, както и от другата страна, още по-видими. Сега вече градиент дитър няма да ми свърши никаква работа, понеже няма да мога да направя този градиент отзад да е абсолютно същия. С това ще фана слоя, ще го копирам целия, с Ctrl-V, така отгоре имам нов слой, със същата картинка. Отивам в Filter, Filter Gallery, и пускам ефекта Spatter, след което ще сложа маска на този горен слой, и ще почна с четка да премахвам местата, които не ги искам. За да остане само върху фона. По този начин премахнахме blending дефекта. Това беше оригинала. А това е нашата поправка.